Петролен танкер потъна край бреговете на Филипините. Той е превозвал 1 400 000 литра мазут. Бреговата охрана успяла да спаси 16 души от екипажа на плавателния съд. Един човек остава в неизвестност. Властите се борят да ограничат замърсяването в залива Манила. Лошото време допълнително усложнява обстановката. Над района преминава тайфун, който отне живота на най-малко 13 души в Филипините и още на поне 3 в Тайван. Край чиито брегове рано тази сутрин също потъна товарен кораб. 9 души от екипажа са в неизвестност.